България спря ваксинирането с AstraZeneca. Причината смъртен случай на жена с множество заболявания часове след поставяне на ваксина. Здравните власти проверяват има ли връзка с имунизацията. Вижте и другите водещи теми днес. След 6 години оправдателна присъда за убийството в Борисовата градина. Само един съдийски глас наклони везните към невинен за Йоан Матев. Ограничения само за часове. Варна и Благоевград дадоха назаден с част от въведените мерки. Какво все пак остава отворено и кое е затворено? Казвам се Вика. Аз съм Александър. Ние сме двама влюбени, които се закопчаха с белезници на Свети Валентин. Как се спасява любов с белезници? Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В петък, 12 март. Здравейте, аз съм Даниел Михайлов. Вакцинацията с AstraZeneca у нас временно е спряна. Не работи и електронният регистър. Причината смъртен случай, часове след поставяне на ваксина, 57-годишна жена е починала. Тя била с множество придружаващи заболявания. Здравните власти предполагат, че ваксината няма връзка с смъртта й, но обстоятелствата се изясняват. Какво още се знае за нещастния случай? Майя Димитрова, включваме с обобщението. Добър вечер, Майя. Здравейте! Както казахте, поводът за превантивната мярка е смъртта на жена на 57 години, 15 часа след поставяне на доза на AstraZeneca. Тя е от Йоаким Груево, а ваксината е поставена в град Стамбулийски. До седмица ще стане ясно дали има причинно-следствена връзка между поставената ваксина и смъртта й. Тя не е вакцинирана с партидата, която бе блокирана в Австрия заради два случая на сериозни нежелани реакции, единият от които е смъртен. Вчера Европейската агенция по лекарствата обяви, че не открива доказателства за връзка между инцидентите в Австрия и ваксината. Страната ни ще изчака произнасянето на агенцията и едва след това вакцинационният процес ще бъде възобновен. Работата на електронният регистър временно също се преустановява, а хората с часове в този период ще бъдат служебно записани за по-късен ден. Подробности в репортажа. Жената е вакцинирана вчера в 12 часа на обяд. Прибира се вкъщи без никакви оплаквания. В 3 през нощта получава остър задух. Пристигналият екип на спешна помощ установява смъртта й. Категорично няма образуване на тромбите, и като това е изключително важен въпрос, който вълнува хората. Била е с наднормено тегло. През 2005 е претърпяла операция на сърцето. Има поставен троен байпас. Кардиологът ѝ доктор Мария Ганчевска казва, че състоянието ѝ преди вакцинацията не е било влошено. Състоянието е такова, каквото е било миналата година. Не е имало опасност да бъде вакцинирана. Ако имаше опасност, ако съм предполагала, че има и най-малка опасност, да нямаше да е вакцинирана. Не сме безотговорни лекарите. Каква е партида е вакцината? Знаете ли, с която всъщност... Не е от тази, заради която всъщност. С човека, с който живее в Йоаким Груево, се занимават с земеделие и животновъдство. Обработват, да речем, 20 декара земя. Активна физически, абсолютно. Вече е направена аутопсия на жената, както и PCR-тест, който е отрицателен. Работната диагноза към този момент е остра левостранна сърдечна недостатъчност с тежък белодробен отток на фона на тежка атеросклероза и тежки сърдечни промени. Решението за спиране на вакцинацията с AstraZeneca бе обявено от премиера днес на обяд. Докато не дойде писмено от Европейската агенция по лекарства, точно и ясно потвърдена диагноза. Може или не може? Да, не. До тогава я спирате. Според здравния министър, спирането на вакцинацията с оксфордската ваксина е превантивна мярка, докато излезе заключението на съдебните медици. Няма абсолютно никакви притеснения за хората, които са се вакцинирали. Нямаме
данни, официални данни, които да доказват причинно-следствена връзка. Дори в тази ситуация предполагам, че такава причинно-следствена връзка няма да бъде намерена, но ние сме длъжни, мислейки за живота и здравето на всички, да вземем тази превантивна мярка и сме го взели още сутринта. Още по обяд имунизационните пунктове вече бяха официално уведомени за спирането на вакцинацията. Днес няма да имаме вакцинация с AstraZeneca. Поне към момента е така. Чих съобщение от Софийска районна здравна инспекция да прекратим имунизацията с вакцината на AstraZeneca и прекратяваме дейността. Да ви кажа ли, че хем е забранено, хем няма, не могат да ни прехвърлят часовете, хем няма друга ваксина. Гърми цяла Европа, естествено ли човек да има опасения, но въпреки всичко дойдох да се вакцинирам. И сега какво правим? Кажете какво правим? Ако вакцинацията не бъде възобновена скоро, дозите от отворените флакони ще бъдат загубени. Тези дози, които са извадени, тях бих искал да употребим. До момента, до когато ни казаха да не вакцинираме, ние спряхме. Ето, останали са ни 4 спринцовки само. Електронният регистър временно също преустановява дейността си. Които са в този електронния регистър вписани, какво трябва да направят? Значи ние ще ги уведомим по телефоните, че за момента е спряна ваксината, не мога да кажа до кога. Днес са пристигнали 80 000 дози от AstraZeneca, които ще се съхраняват в Булбио до решението на Агенцията по лекарствата. Вакцинацията ще продължи с наличните количества от Pfizer и Moderna. Късния следобед от AstraZeneca разпространиха позиция във връзка с безопасността на ваксината си срещу COVID-19. В нея се казва, че лекарствената безопасност е основен приоритет на AstraZeneca. Профилът на безопасност на ваксината е широко проучен във фаза 3 от клиничните проучвания и независимият детайлен преглед на данните потвърждава, че ваксината се понася добре като цяло. Производителят подчертава, че анализът за безопасност не показва данни за повишен риск от белодробна емболия или дълбока венозна тромбоза при приложение на ваксината срещу COVID-19 на Оксфорд във всяка отделна възрастова група, партида или страна. AstraZeneca заявява, че има готовност да достави планираните количества за България. А каква е ситуацията на Стария континент? Здравните власти на Дания първи вчера обявиха, че спират вакцинацията с препарата на AstraZeneca. Причината – съобщения за тромбози при вакцинирани хора. От съображения за сигурност препаратът временно няма да се използва още в Исландия и Норвегия. България стана четвъртата държава, която изцяло спира поне временно имунизацията с AstraZeneca. Различен подход избраха в Австрия, Виена – първа в света спря употребата конкретно на тази съмнителна партида. Примера на Австрия последваха Естония, Латвия, Литва и Люксембург. Друга партида ваксини на AstraZeneca изтеглиха от вакцинационните си центрове в Италия и Румъния след съобщения за смъртта на двама италианци. На фона на вълната от реакции на континента, позиция и от Световната здравна организация. Няма причини да се спира използването на ваксината срещу COVID-19 на AstraZeneca, съобщи СЗО. А фармацевтичната компания отново намали прогнозите си за доставка на ваксини за страните от Европейския съюз за първото 3 месечия на годината. Очаква се до края на март фирмата да достави 30 милиона ваксини, което е намаление с 25% спрямо обещаното миналия месец. Още от Десислава Апостолова. Първоначално AstraZeneca обеща 90 милиона дози за първото 3 месечие. След това коригира очакванията си на 40, а сега става ясно, че ще достави 30 милиона ваксини за държавите от Евросъюза. Еврокомисарят Тиери Бретон, който поддържа контакт с компанията, каза днес, че очаква тя да направи наистина всичко по силите си и да спазва обещанията си. Компанията, освен менеджмент и генерален директор, има и управителен съвет. Въпросът, който ние повдигаме, е от ключово значение за 456 милиона европейски граждани, а и за останалата част от света. Това означава, че борда на директорите трябва да се задейства и да вземе всички необходими мерки, за да гарантира, че договореностите се спазват. По повод спирането на имунизацията с AstraZeneca в редица държави, от Еврокомисията коментираха днес, че всяка страна има право да взема по-строги мерки
мерки от предписаните от Европейската агенция по лекарствата. Австрийският канцлер Себастиан Курц се усъмни днес, че някои държави се договарят тайно с производителите за допълнителни количества. Той изрази съмнение, че ваксините в Евросъюза се разпределят пропорционално на населението. Курц даде за пример България, която е на последно място по вакцинирани, и Малта, която се справя относително добре. Доставките не са пропорционални на населението. Изглежда, че тази практика ще се засили през следващите месеци и разликите между държавите членки ще стават все по-големи. От Еврокомисията обаче отново обясниха, че всяка една държава решава самостоятелно коя компания да предпочете и какви количества да поръча. Затова се получават разлики между отделните страни. Говорител на комисията обясни днес, че след одобрението на ваксината на Джонсън и Джонсън се очаква ускоряване на имунизацията през второто тримесечие. Брюксел прогнозира, че до края на юни в държавите ще бъдат доставени до 300 милиона ваксини от всички одобрени досега производители. В телефонен разговор с австрийския канцлер премиерът Борисов изрази подкрепа за инициативата на Курц да бъде внимателно разгледан начинът за доставка и разпределяне на ваксините, договорени от Европейската комисия към държавите членки на Европейския съюз. В края на януари европейските лидери се обединиха около позицията, че ваксините следва да се доставят едновременно и трябва да се разпределят пропорционално на база на населението на страните членки. По думите на Борисов, въпросът в солидарността на всички държави членки е и те трябва да имат еднакъв достъп до ваксините срещу COVID-19. Водещата съдебна новина днес. Съдът оправда Йоан Матев за убийството на 15-годишния Георги Игнатов в Борисовата градина на 2 юни 2015. Решението беше взето от съдебния състав с 3-2 гласа. Председателят на състава обяви, че едното особено мнение е негово. Според съдия Руси Алексиев има достатъчно доказателства за вината на подсъдимия. Дългата съдебна сага следи Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Рядко ставаме свидетели на подобен разнобой в един съдебен състав. Защо резултатът е такъв? Добър вечер. Доказателствата по делото са само косвени. Едно от основните, ножът, с който се твърди, че е извършено убийството, беше намерено близо 2 години по-късно с много малко биологични следи по него. Така от петчленния съдебен състав трима приеха, че не е доказано дали това е оръжието на престъплението, както и че именно подсъдимия е нанесъл удар в тялото на жертвата с този нож. Последната си дума пред съда Йоан Матев за първи път, макар и задочно, изказа съболезнование на родителите на убития Георги Игнатов. Каза, че няма общо с тази трагедия и поиска да бъде оправдан. След като чу оправдателната присъда, отказа да говори. Доволна сте? В съдебната зала Йоан Матев чу, че е оправдан, защото трима от членовете на съдебния състав смятат, че няма нито преки, нито косвени доказателства, че той е извършителя на убийството на Георги Игнатов. По този начин те приемат основните доводи от тезата на защитата на Матев. Действително смятам, че изводите, че няма никакви доказателства за лицето, което да е нанесло удара, че това е ножа на убийството, че той действително е бил намерен там и е стоял там 2 години, няма по делото, очевидно съдът е приел същото. Председателят на съдебния състав Руси Алексиев заяви, че единодушно е прието за доказано, че по време на убийството на 2 юни 2015 година Йоан Матев е бил близо до местопрестъплението и на записа от охранителната камера се вижда именно подсъдимия. Но аз само искам да попитам, не ви ли се е случвало роднини да спорят за това на кого прилича детето? Няма да обсъждаме повече кой на кого прилича. Съдия Руси Алексиев и един от съдебните заседатели са подписали присъдата с особено мнение. Според тях, макар и косвени, доказателствата са достатъчни, за да се приеме, че извършител на престъплението е именно Йоан Матев. Прокуратурата е категорична, че ще протестира оправдателната присъда. Намираме, че доказателствата, които сме предоставили на съда, са категорични. Това са свидетелски показания, голям обем от експертизи, справки за мобилни оператори, протоколи за оглед на веществени доказателства. Всичко това в своята съвкупност, според Софийска градска прокуратура, както и видяхме и според председателя на състава, води до една верига от косвени доказателства, които в крайна сметка носят категоричния извод, че именно подсъдимият е виновен за извършеното престъпление.
Аз лично считам, че по делото са събрани достатъчен обем от косвени доказателства, които сочат, че именно Йоан Матев е лицето, което е държало ножа и което е нанесло удара на пострадалия. 6 години след убийството на Георги Игнатов, съдебната сага продължава. Делото отива в апелативния съд. Решението на втора инстанция Йоан Матев ще очаква с най-леката мярка за неотклонение. Подписка. Иво, има ли аналог доказване на толкова тежко престъпление с косвени доказателства? Да, има. Лазар Колев беше осъден за убийството на сестрите Белнейски по верига от косвени доказателства. В случая с Йоан Матев е вероятно стратегията на защитата подсъдимия да даде обяснения в кратки обяснения в края на делото, след като е чул всички свидетелски показания и доказателства, които са събрани, за сега се оказва печеливша. Какъв ще е прочита на апелативните съдии, разбира се, предстои да видим. Иво Никодимов за оправдателната присъда на Йоан Матев. Как се стигна до изправянето на Матев пред съда? Да си припомним фактите. Преди 6 години, на 2 юни, столицата е разтърсена от зловещо убийство посред бял ден в Борисовата градина. 15-годишният Георги Игнатов е намерен мъртъв на пейка в парк. Съдебните лекари установяват прободна рана, нанесена с нож, която е засегнала жизнено важни органи. На 22 февруари 2017 за убийството е задържан Йоан Матев. Тихомир Игнатов припомня. Няколко дни след убийството МВР разпространява кадри от охранителна камера в района, която е запечатала предполагаемият извършител. Така започва издирването на самотния бегач. Кадрите са обработени допълнително от експерти от ФБР в опит да бъде установена самоличността на младия мъж. Разследващите проверяват различни версии – от любовен сюжет, сбиване на привърженици на спортни отбори до въоръжен грабеж. През 2016-та съученичка на подсъдимия Йоан Матев се свързва с приятелката на убития Георги и заявява, че младежът на снимката прилича на него. Година и половина след убийството изправени пред съда все още липсват, а близки и приятели продължават да търсят справедливост. Изненадващо на 22 февруари 2017 полицията задържа Йоан Матев и брат му Марсел по оперативна информация. Същия ден по-малкият брат Марсел разпознава самотния бегач и разказва пред психолог за убийството. Така ножът, с който прокуратурата твърди, че е убит Георги, е открит близо до место престъплението в шахта. Експертизата обаче не открива ДНК материал по него, а братът, който е ключов свидетел в процеса, се възползва от правото си да не дава показания пред съда. В хода на делото са разпитани учители и ученици от гимназията, в която учил Йоан Матев. В залата става ясно, че е имало масови подозрения към Матев, но директорката наредила да не се коментира случая. Свидетели дори твърдят, че поне три учителки, освен директорката, са обсъждали, че момчето от видеото е Йоан. На 10 април миналата година Йоан Матев е освободен под домашен арест с гривна за наблюдение. Няколко месеца по-късно криминалният психолог Тодор Тодоров разказа в съда, че психологическият профил, който изготвил година преди да им още заподозрян, почти напълно съвпада с този на подсъдимия. И пак по темата с коронавируса, жена с COVID-19 в медикаментозна кома стана майка на близнаци. Децата са извадени по спешност в 8-я месец с секцио, защото е бил застрашен животът им. Бащата също е получил тежки осложнения и е починал. Репортаж на Давид Сукнаров. 31-годишната бременна жена от Карнобат първоначално е приета в инфекциозното отделение в Бургас, доказан COVID-19, но в стабилно състояние. По-късно обаче изпаднала в дихателна недостатъчност, което бил застрашен живота и на децата й. Тя има и продължаващи заболявания. Спешно беше приведена в реанимация и колегите много бързо отреагираха, взеха категорично решение в интерес на живота на близнаците да бъде свършено родоразрешение чрез секцио. Така двете бебета се раждат в 8-я месец. Направени са им тестове и нямат COVID-19. Стабилно състояние са както те, така и майка им. В момента децата са на спонтанно дишане с стабилни показатели и си продължават провеждането на започнатото лечение. Но няма опасност за живота им в момента.
Бащата на децата също е получил осложнение след COVID-19 и починал в болницата. От началото на пандемията в лечебното заведение са хоспитализирани общо 36 деца и към момента има такива, които се лекуват. Мои 3 или 4 деца, за тях пазим няколко легла, защото при тази вълна има засягане на малки деца, включително кърмачета. Предстои разкриването на още легла в бургаската болница заради ръста на пациенти. С нова заповед на здравния министър от полунощ всички, на които е разрешено влизането от държави и територии в Африка, ще бъдат поставени под задължителна 10-дневна карантина. И най-важното, за тях няма да се допуска отмяна на карантината при предоставяне на отрицателен PCR тест. А у нас днес се влязоха в сила нови мерки в 6 области. Във Варна и Благоевград обаче част от локалните ограничения бяха в сила само за часове. Какво беше отменено и после е разрешено в двата града, вижте в репортажа. От полунощ във Варна влязоха в сила мерките, които затвориха кина, театри и музеи. В същото време моловете, заведенията и фитнесите продължиха да работят. Мотивите бяха натварянето върху болниците и това наложи да съберем щаба и да мислим какво и как да е най-малко болезнено за населението, да не се пипат браншови, които така иначе бяха в голям локдаун предходния период. Забраната просъществува няколко часа и след създало се недоволство беше отменена. Оставяме при строг контрол всички да работят, така както са в момента. Драматичният театър Стоян Бачваров, който отбелязва днес своята 100 годишнина, обаче вече отмени всички събития от програмата си. Цялата тази машина няма как да бъде задвижена наново, затова ние сваляме спектаклите си днес и утре. Класните стаи във Варна от понеделник ще бъдат затворени за учениците от 6 до 12 клас, които ще учат онлайн. В електронна среда от вчера учат и децата от по-горните класове в Благоевград. Фитнесите и търговските центрове там обаче останаха затворени за по-малко от ден. След вчерашния протест и последвала днес среща в РЗИ, отново работят при по-строги мерки, за разлика от театрите, кината, музеите и галериите, които остават затворени. Ако сравним нещата с заведение, питейно заведение, независимо какво, или пък моловете, търговските обекти, там хората пазаруват, обменят предмети, пипат ги с ръце. Едва ли всеки е с ръкавици, когато отива да пазарува. Докато при нас става въпрос за духовен обмен. В Благоевград е преустановена и дейността на обучителните центрове и детските школи. План за определяне на здравните изисквания към туристите, които ще посетят България през новия сезон, поиска премиерът. Планът трябва да бъде готов до дни, осигурени със средства и за продължаването на антикризисните мерки 60/40, 75/0 и 80/20 до края на месец май. До тогава е гарантирана и помощта за родителите, които гледат деца, обучаващи се в онлайн среда. Премиерът изиска строг и постоянен контрол за спазването на противоепидемичните мерки у нас, което осигурява възможност за функционирането на бизнеса. Ползваме локалния подход, не защото ни е страх да вземем решение в централно ниво, а защото има градове и населени места, където просто няма заболели толкова и не виждам никакъв смисъл да ги слагаме всичките под общ знаменател. Той призова българските граждани да се грижат за здравето си и да спазват мерките. Вице-премиерът Марияна Николова информира, че предстои разплащането на остатъчната сума, която е в размер на 51 милиона лева на фирмите и туроператорите, които са заявили дейност по отношение на 4% от оборота, отчетен през 2019 година. Знаете, че първоначално първата сума беше изплатена, сега остава да бъдат доразгледани и проверени съответно с Националната агенция за приходи съответствието на декларираните информационни масиви, за да може ние да разплатиме сумата. Николова посочи още, че контролът от страна на здравните власти по местата за хранене и настаняване е постоянен и стриктен. Премиерът настоя да има критерии, по които всеки турист да е наясно как може да посети България. 40 милиона лева на 48 хиляди души са изплатени по мярката Запазиме за затворените бизнеси, съобщи социалния министър. Осигурени са и още 13 милиона лева за изплащане на компенсации до края на месец април за тези бизнеси, които продължават да бъдат затворени заради пандемията. Има възможност техните служители и работници да получат 75% от осигурителния си доход. Понеделник Националният съвет за тристранно сътрудничество ще обсъди възможностите за удължаване на мерките 60/40 и 80/20 до края на месец май.
Ще продължи и изплащането на компенсациите на родители, чието деца до 14 годишна възраст се обучават дистанционно. До сега са изплатени около 39 милиона лева на 42 хиляди семейства. Има още 30 милиона лева за тази мярка. До края на учебната година родителите на тези ученици ще бъдат подкрепени със средства в размер на една минимална работна заплата за едно дете и 900 лева за две и повече деца. Еврокомисарят по правосъдието Дидие Рейндърс е предложил Европейската прокуратура временно да започне работа, без да са определени всички 140 делегирани прокурори. Това стана ясно по време на съвет на министрите на правосъдието на страните от Европейския съюз. Според Рейндърс, европейският главен прокурор Лаура Кьовеши също е съгласна с това. Еврокомисарят настоя държавите членки да ускорят процедурата по избирането на делегирани прокурори, за да може прокуратурата да е готова до края на април. Според него е необходимо до тогава всяка от страните, участващи в Европейската прокуратура, да има делегирани прокурори, независимо дали бройката е запълнена. Сега ще погледнем към една от най-високите точки на планетата. Високопланински водачи в Пакистан ще разчистят трасето до К2 от Стари въжета. Това се случва след като зимната експедиция тази година се превърна в трагедия и в подножието на К2 загинаха петима големи алпинисти, сред тях и Атанас Катов. Акцията започва с Аджит Сатпара, който загуби баща си край лагер 3. В нея ще се включи един от най-успешните алпинисти в момента, Нирмал Пуруджа, който даде специално интервю за Българската национална телевизия преди отново да потегли за Хималаите. С него разговаря Карина Карани от това. На 16 януари тази година Нирмал Пурджа и още 9 непалци за първи път се качиха на К2 през зимата. Постижението обаче бързо беше помрачено от смъртта на Серджи Миноте, Атанас Катов, Джон Снори, Али Сатпара и Хуан Пабло Мор. Последваха обвинения, че експедицията е била лошо организирана, прекалено комерциална, а част от алпинистите с недостатъчен опит. Според Нирмал Пурджа, който изкачи от 14-те 8000-ника за 6 месеца, това са обвинения от хора, които никога не са се качвали толкова високо. Никога не разчитайте на водачите, на шерпите или на вашия тим. Въпросът трябва да бъде, мога ли аз да го направя физически това, защото на тази височина всеки страда. А зимата, К2, ако разчитате някой да се грижи за вас и да ви пази, о Боже мой, никой не може да ви пази, когато е толкова екстремно и толкова студено. Минус 65 градуса, леле, дори не можете да си го представите това. Според Саджит Сатпара, синът на загиналия Али, причината за падането на Скатов не е в старите въжета. Има много стари въжета на К2, но мисля, че Наско беше добър катерач и мисля, че е негова грешка падането, защото нямаше скъсано въже по целия маршрут. Аз слязох по същия маршрут. Всъщност, Наско изкара нощта с нас в лагер 3, преди да стане инцидент. Истина е, че международните катерачи ни плащат за това да фиксираме въжета, да носим палатки, но понякога условията и времето просто са много лоши и ние не можем повече да помогнем с нищо, когато нещо се случи. А на толкова високо ниво, често съзнанието ти е замъглено и е трудно. Но да, права си. Трябва да се почистят старите въжета. И ако останат само две нови, едно за нагоре и едно за надолу, то това ще помогне. И тогава ще има по-малко предпоставки за такива инциденти. Акцията за прочистване на К2 от стари въжета започва през лятото. Завършваме с една история за любов. Млада двойка от Украина доказа, че си струва да се бориш за партньора си. И че понякога, за да го задържиш, може дори да се завържете един за друг. Как се спасява любов с белезници, разказва Джанан Дорал. Казвам се Вика. Аз съм Александър. Ние сме двама влюбени, които се закопчаха с белезници на Свети Валентин. Вика и Александър от Харков, Украина. Заедно са от години, но усетили, че напоследък връзката им е разклатена. Предприемат необичайен ход, решава да се закопчаят с белезници един за друг. Планира да прекарат така 3 месеца, а любовният си експеримент ежедневно споделят в профила си в Инстаграм. Често се карахме, казвахме си тежки думи и дори се разделяхме няколко пъти. Имаше седмици, в които поне 2-3 пъти си казвахме, че това е краят. Удалечихме се един от друг. Сега двамата влюбени са заедно 24 часа, 7 дни седмично. И сега имаме противоречия, но вече подхождаме различно към проблемите. Просто замълчаваме, а когато ни мине след няколко часа, обсъждаме въпроса. През изминалия месец се научих да разсъждавам по-трезво. Опитвам се да си налагам самоконтрол.
защото не го ли направя, става взривоопасно. Гълъбчетата от Харков имат съвет към всички двойки, които искат да спасят връзката си, да се уважават взаимно, да бъдат толерантни и да се изслушват. А дори в любовта свободата да е задължителна, понякога временното й поставяне под ключ може да се окаже единственото спасение. Правила, които важат във всяка една сфера. Останете с предаването Гласовете на България, водещ е Спас Кьосеф. Още новини ще намерите в сайта ни BNT News и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.